Здравейте, приятели! Здравейте на всички! Днес една много вкусна рецепта. Искам да ви покажа как си приготвям за лятото, но и за зимата пукани люти чушки. Но попаднах на изключително люти чушки. Ние в къщи обичаме пикантно и много хапваме, но не и толкова люто. И искам да ви покажа варианта, по който отнемам многото люто от чушките. Това е един много вкусен и удобен вариант, но и много лесен. Използвате какъвто зеленчук имате към момента. Аз в случая имах тиквички и моркови. Вече зависимо съотношението го правите спрямо чушките или пък което искате да преобладава. Нарязвате си в каквато форма искате. Можете на кръгчета, можете на лентички, можете на купчета, каквото на вас ви хареса. По този начин другия зеленчук поема лютото от чушките. Чушките остават една част от тях люто. Те стават пикантни, а чушките могат да се ядат спокойно. Това е един много удобен и лесен вариант. Ето виждате как си надупчвам. Остава ми малко да завехнат някой, защото знаете, че чушките и патладжана имат свойството във фурната, когато се печат, да се пукат силно или така да гърмат направо. Нареждам си зеленчуците. Не използвам никакво консервиране, освен малкото течност, която се получава от сока на тиквичките, мазнината и солта. 2 месеца спокойно можете, ако имате нужда да консервирате още от сега за зимата, просто с много повече течност, за да може да се покрие буркана. Много лесен, много вкусен, но най-важното е, че е много вкусен вариант. Нарязвам си зеленчуците, надупчала съм една част от чушките. Може да покриете с фолио, за да ви станат по-бързо, да не хабите много ток. И след това запичате, умесвате всичко добре. Тиквичките поемат, стават пикантни и моркова. Чушките вече не са толкова люти. Приготвила съм си сухи бурканчета. Приготвила съм и по-голям, приготвила съм и по-малък. И така си прибирам. Ще използвам и сока, който се е отделил. Слагам го в бурканите. Много е вкусна рецептата. Така приготвям всякакви вариации. И не само когато са люти, но това съм си намерила вариант, в който да отнемам прекалената лютост от чушките. Изпробвайте. Благодаря ви, че гледате Вълшебното долапче. Споделете с приятели. Благодаря ви за подкрепата. Абонирайте се и до скоро, приятели!